Така. Сега ще поговорим за бекграунд таскове. Какво значи бекграунд таск? Ми нещо, което се изпълнява в бекграунда. Така, ако искаме да спуснем нещо, се изпълнява в бекграунда, имаме като цяло някакъв вариант. Нали, може да стартираме отделен процес, подобен на notification. В интерес на истинното, notification се стартира бекграунд таск. Нали, който е зависим от нашия application и зависи от lifecycle на нашия application. В смисъл, application ни като умре, нали, таска, който прави notification, също те умре, ако има такъв. Но самите, също аз не го кажа правен, той notification някак прави таск. Нали, в смисъл, notification пак е такъв background task, който се изпълнява независимо от application ни. Докато background task-овете, които не са notification, те могат да изпълняват и някакъв код. Нали, разликата при тях е, че имат ограничен lifecycle. Нали, ние за lifecycle ще говорим след това, след тази лекция много накратко, тъй като вие сигурно вече сте го така не сте ги научили съответните методчета, които може да закачим, но все пак ще преговорим набързо. Но реално сервисите, бекграунд сервисите, или още по-известни като бекграунд таскове, те са малко така неща, на които не можеш да разчиташ много, тъй като ти ги статираш в бекграунда, те работят в бекграунда, обаче по всяко време операционната система може да ги килне. И едва ли не, ако искаш да си направиш някакъв сервис, който се изпълнява един път на някакъв период, примерно един път на 6 часа, измислям си, нали, няма как да си сигурен, че това нещо ще се случи, защото OS-а, самия Android, може да ти килне таска и тогава също нищо не я се изпълни, докато ти не стартираш като потребител, ръчно не стартираш нова application. Нали, това става, какво кажа, потребителя не разбира за тия неща, т.е. той не ги вижда, но е факт, че сервис, когато application си килне, когато сервиса си килне, нали, това може да направи потребителя, може да го направи самата операционна система. Примерно не стига рамта. Нали, един от големите проблеми на Android е, че рамта не стига. В смисъл, нали, Android by design гълта много рам. И затова в момента, примерно, ако имаш на телефон, имаш телефон с Android 5, 6 или 7 и имаш по-малко 2 гигабайта рам, това най-вероятно ще работи изключително бавно. Дори не говоря за игри, говоря за всичко. Нали, в смисъл, просто Android има проблем с рамта, тъй като активитетата на нашите application не се изчистват напълно, като го затворим. В смисъл, те продължават по някакъв начин да живеят, докато реално операционната система не ги килне. Така също е за сервисите. В смисъл, сервисът е нещо, което може да го направим, да се изпълни след някакво време. Нали, това трябва да го направим ръчно, но все пак може. Се изпълни след някакво време, когато ние искаме, като през сервиса може да статираме и други сервиси, нали, които примерно да направим един вид recurring таскове и да кажем, без след 6 часа искам това да се изпълни, а след 6 часа, като се изпълни нашия сервис, искам да статираш същия сервис, който се изпълни след още 6 часа. И така нататък, нали, в смисъл по този начин едва ли не може да направим нещо, което се повтаря постоянно. Сервисите биват два вида. Те са, всъщност те са един вид, но имаме един наследник, който ни дава така улеснение, в смисъл, който е наследник на, нали, родителския клас сервис, който са му оверлоднати повечето методи, оверрайтнати и съответно ние не се налага да правим много. И сега да го видим, да видим някакви прошки сервиси. Ще направим, нали, services package. Тук между другото не ги подрежда много в тези дема, там, view-та и подобни, просто причем, че нямаме нито MVP, нито нищо. Нали, просто ги слагам смислово, за да знаем кое къде ги търсим. И ще направя един сервис, примерно, какъв може да е мой сервис. Кажете нещо, което е смислено за сервис. Нещо, което няма известно време и потребителя не иска да му забавя конкретния application. Добре, може да е просто background сервис. Мисля да е някаква е такова дженерика. Така, как правим сервис? Трябва да правим някакво неща. Първо трябва да екстенднем един от двата класа. Двата класа е intent service или просто сервис. Нали, както ви казах, сервис е родителския, при него трябва да дадем така функционалност на всички методи, реално, които искаме да случват. Като единственото, което имаме тук е как искаме да байнем нашия сервис към съответния ни процес. Но всичко друго трябва да го правим ръчно, в смисъл имаме няколко по-интересни методчета, които са on start command, което реално казва, бе нещо стартира нашия сервис, съответно, нали, трябва да направиш нещо, едва ли не започнеш операцията. Както имаме и on destroy, отново, когато се, това е нещо като деструктор, извиква се преди самия сервис точно да замре и така нататък. В смисъл малко е тегаво да си имплементираме такъв сервис, така че в общия случай няма и да го правите. Това, което е по-използвано, просто причина, че е по-лесно, нали, това е причината да го има,
е Intent Service. Това е идеята на Intent Service, ами то отново е един сервис. Това за разлика, че Intent Service получава един интент, през който ние може да получим някаква информация. И всъщност, тъй като ние всичките сервиси ги стартираме с интент, така или иначе, ай не всички, но повечето, реално това, което може да направим е да стартираме сервис с някакъв интент и да му кажем, искам да получиш някаква информация. Нали, нека го направим. Мисля, тук ми казва, че трябва да имам име, обаче в същото време трябва да имам и background service parameterless конструктор, който примерно ще извика this с default name. Така, е нещо от сорта. Трябва да имам просто празен конструктор, обаче понеже intent service пък изисква име, нали, трябва да го продадем. Само че тук точно така, не е малко ето. Така, и тук в handle intent, това всъщност не е стандартен intent, може да правим какви си искаме неща. И примерно това, което може да направим, е да направим един сервис, който да ни репортва времето през някакъв период. Как ще направим това? И това, което може да направим, е отново да изправим интенти, само че аз ще го направя тук отдолу. Нали, това са нотификейшените. Аз също мога да ги закоментирам. Ай така. Така. И интента. И ще му кажа, тук искам да направя един интент, който да е почти. Така, един intent, който да е service intent, който го правим по абсолютно същия начин, т.е. казваме му това е intent, който взима някакъв контекст, като вече тук, тъй като ние искаме да стартираме сервис, а не activity, нали, няма да даваме класа на activity-то ми, по аналогичен начин му даваме класа на съответния сервис, който искаме да се стартира. Също разликите са стартиране на сервис и activity са, че нали, класа, който подаваме първо, нали, което е логично, и също поради тази причина, тъй като стартираме сервиса по този начин, през интента, задължително трябва да има параметърлес конструктор. Защото ако няма, нали, реално рефлекшна няма как, не знае как да се даде такава инстанция. Така, това е едната разлика и другата е начинът, по който го стартираме. Нали, активите ги стартираме с Start Activity, сервисите ги стартираме с Start Service. И смисъл, правяки това, ние може да му кажем, прати ми, стартираме този сервис, като в сервиса може да му сложим нещо и прямо може да му кажем, искам да добавиш екстра, което да е индекс, което да е примерно 1. И смисъл, направим едва ли не това да репортва, нали, докъде е стигнал. Така, идваме тук и като дойдем в интента, вече можем да си вземем пак тази информация и да кажем, абе искам да получа индекса, който равен на intent.get extra integer extra. Така, като беше, индекс ли беше? Така. Вземи го това. Казваме, че get extra int. А, да, sorry. В смисъл, тъй като integer е примитивен тип, специално get extra, get int extra иска дефолтна стойност. Ако евентуално това го няма. Нали, тъй като integer е примитивен тип. Сега, стринга не е, така че може да му следе на null. Обаче това не е, нали? Затова му дам нещо такова. Така и тук може да му кажем, бе, искам да направиш нещо, нека да е нещо по-глупаво, нали, за момента. Искам да му кажеш, защото да е по-глупаво. Може да направим един, нали, имаме така нещо notification factory, т.е. мога да му кажа, е, тук искам notification factory, да равна new notification, notification. Що не ми излиза? Дали съм същия проект? Но, ти, фи, а, сега излезе. Добре. Така, като трябва да подавам някакъв контекст. Особеното е за сервисите, че всъщност, нали, сервиса също наследява контекст. Съответно, intent сервиса, тъй като наследява сервис, нали, реално intent сервиса не също е контекст. Нали, както Activity, така че директно мога да подавам GIS. Но казвам, направи го това нещо. Съответно, направи си тази променлива, направи си това поленце и тук мога да му кажа, че искам да направиш notification factory, което да notify-ва и да казва примерно new нещо, абе new, така, къде да пише index плюс index. Така, явно трябва да подадем още нещо, иконка ли трябва да подадем тук? Май така вече. Аз вече забравих как точно сме го направили. И смисъл, реално пускайки го това, нали, ще видим, че ще се изпълнява. Смисъл по малко глупав начин, нали? Несмислен.
Но като го пуснем, би трябвало нашия сервис да се стартира. Що не се стартираш? Ме ли предположение, що не се стартира? Помните ли, смисъл, ние покрай тия... Ние покрай тези... кажете го... Observable, малко се разглезихме. Забравихме Run on UI и подобни, нали? Мисъл, реално трябва да ги имаме. Мисъл, нали, пак мога да направя Observable, така не че го имам. И мога му кажа, искам да направиш Observable от Index. Така, и да му кажеш, това искам да се subscribe-не на schedulers.io и искам да обзърваш на androidschedulers.mainthread и искам при subscribe, нали, да се прави това нещо. В смисъл, не че не мога да напиша, не сложих скобите на правилното място, не че не мога да напиша, нали, run on UI thread, ама така не че вече сме свикнали да не го използваме, нека да да правим така. И му казвам, искам да го изпълниш на UI thread-а, пускаме го и сега вече би трябва да се покаже. Да, ама не. Защо? Този индекс ми го подчертава, нали, тъй като не го ренеймнах, пускаме го и сега вече би трябва това нещо да се покаже. Или пък не. Добре. Тогава удряме един breakpoint. Да видим какво се случва. Изобщо не стартира тук. Му казвам Start Service от Service Intent, Background Service. А, застана. Всъщност падна тук. Само че нещо не става. А, не, не е паднал. Друг беше символ. Така, реално това начин не го стартира. Сега ще им поне дали това се извиква. Той това не се извиква, което вече е проблем. Чайте го сега. Мисъл, казвам си, искам да стартираш сервиса, използвайки този сервис интент, което пък дори не ми извиква бекграунд сервис. Да. Тук сме. Какво? Сега това изобщо не се рънна. Защо изобщо не се рънна? Е много интересен въпрос. Честно казано, то това ако не запали, за какво се говорим за други работи? Не, всъщност няма смисъл да пускам това. Аз имам едно пищовче, което не ви го качвам просто причина, че знам дали ще разберете нещо, тъй като аз давам се разбирам в него. Така. Това правих преди малко. Смисъл, ето го сервиса, intent сервиса и прави това и как го стартирам. Ами от main activity, аз пък съм го изтрил тук. Го нямам. Добре, тогава ще го видим. Ще му кажем искам intent service start. Предполагам. Така. А, да. Така, аз преди малко ви казах, че може нещо, което трябва да направим. В смисъл, първо, че трябва да си направим интента и да го регистрираме. И другото, че трябва да... В смисъл, да си направим класа, а и другото, че трябва да регистрираме този сервис. Смисъл, това е нещо, което забравя, както регистрираме активитета, така трябва да регистрираме и сервиса. И трябва да дойда и тук и да му кажа, да, аз искам да регистрираш, че съответно имам бекграунд сервис, да може това нещо да се разбере. Защо не ми дава грешка, честно казано, не съм сигурен. Но пускайки го, вече трябва да запали. Или поне да гръмне, смисъл, това пак е по-добре. Защото като гръмне, поне знаем, че нещо не е наред. И какво ми каза това? Каза ми, че иска да извика get service а това къде случва? Notifications factory
Notifications Factory Background Service. Тоест реално, ето вече май стига до тук. Е това. Сега слова breakpoint тук. Защото ми показва иконката, вие не знам дали може да видите, но е тази точка е всъщност супергероя. Така. Добре, сега удари тук. И гръмна. В смисъл, реално не може да създаде сервис. Тук има още една настройка, която ни е... При вас излиза ли това нещо между другото? Аз май ви питах да има... В смисъл, при мен е постоянно. Не си го виждал. Това е документацията. В смисъл... Абсолютно никаква представа няма. В смисъл, както виждате, при мен се появява постоянно. Нямам представа как се появява. Добре. Казване не мога да инстанцирам, защото го извиквам на null object. И кой ме е по-точно null object? Реално. Добре. Кое? Този конструктор вика този конструктор, който вика супер. Така че би трябвало да е файн, нали? Всякът му чесна F7 идва тук. F8. В смисъл, единствено е този контекст. Би трябвало да е good enough, но все пак. Така, идва тук, казваме, зими ми го. Ен това място гърми. В смисъл, реално за това е. Така че, контекста му не се подава като хората, в смисъл по него намерихме откъде е. Реално не мога да го инстанцирам така. Тогава може да му кажем, дай ми base контекста на апликейшна. Нали, в момента съм background сервиса. Така вече, това е application контекста, би трябвало да запали. Или отново не. Нещо явно не правя като хората от тия неща. Добре, антой проект, така съм го направил. Не това. Това е друго. Ето това нещо. В смисъл не го създавам, а факт факторито го създавам отдолу. Тоест, реално това нещо искам да кажа, че не мога да създавам в конструктора. Защото контекст там не се е създал. Добре, дайте видим. Ето. Нали така? Създай го ето тук, за да имам контекст, а дори тук вече трябва диз да е достатъчно. Мисля, възможно е в конструктора все още да не му се е създал контекста и да не му е сетнат и за това да не работи. Така. Пускаме го, сега ще даде този breakpoint, супер, удря този breakpoint, така и съответно се продължава. Дали смисъл, малко глупава грешка, но е хубаво, че също се случва такива грешки. Пускаме го, notification не се показва, сега като го пуснем без всичките breakpointи, трябва нещо да го има. И отново не го показва. А що сега не показва notification? Ако му кажа просто покажем един toast, make test от context и it works и съответно искам това да е length short, точка show и тук да му кажа, че трябва да запазя контекста, че контекста е context е равна this. Да може да го покажа тук. И това, за да не ми дава грешки, както вече знаем много пъти, трябва да е final. Така. Ако го стартираме така, тоста се показва. В смисъл notification factory по някаква причина, нали, не може да ни го инициализира като хората. Предполагаме заради съответния контекст. Искам да пробвам само с base контекст. Да видим какво ще стане. Което реално ни връща application контекста. Отново няма нищо. А, показва. А сега се показва. А, той има тайм-аут, нали така? О, фак. А, така да е. Добре, да е смисъл важното, че вече се показаха и двете. Така, както видяхме, смисъл, да ние какво направихме в момента? Всъщност нищо. Направихме осложнен начин да изпълним един метод, нали така? Смисъл, преди малко правихме същите notification по същия начин. Така, удобното обаче на background сервисите е, че аз вече, правяйки го това един път, мога да си направя нещо да се изпълнява едва ли не рекъринг. Тоест мога му кажа, абе, тук искам
да имаш някакъв дилей, отново примерно да е, правя го много малък, въпреки че на 3 секунди нали не е хубаво да бъгваме потребителя с нашите неща, защото просто ще изтрия апликейшна, нали не с друго. Така, но тук може да му кажем, абе като се вземе това нещо, искам да направиш нов интент, тъй като този интент, ови, не може да го преизползваме. В смисъл, може, но той просто няма да има никаква информация. Следно, искам да се направи един нов интент, който да е next intent, който да е равен отново на new intent, който взима контекст и съответно как ми се кажеш класа? Background service.class. Искам да вземеш това нещо. И тъй като самия сервис отново не наследява контекст, има Start Activity, Start Service. И вече тук мога да кажем, абе аз искам да стартираш това нещо. И нали едва ли не, какво ще прави това? Ми през 3 секунди ще ни сменя някаква информация. Не, сега това няма го видим, защото спуснах да апдейтна индекса, нали? Но е, сега ще се покаже нотификейшена. Вижте ли и Twerks как се сменя всъщност? Няма да се вижда. Нали сменя се, реално ни казва колко пъти се е изпълнил. И това нещо вече можем един път стартирайки го, това да се изпълнява в бекграунда и реално никой друг да не знае какво прави. Но то пък може да вика други неща, смисъл правилно може да ни пуска notification, с който като го кликнеш да те праща към някакво activity и така нататък. Мисля, важно е за тия сервиси, че те не могат да достъпват като хората activity-те. Тоест те не знаят в кои activity са избрани, в кои са стартирани и кое activity ги е стартирало и дори не знаят в кой точно application се намират. В смисъл, дори ако дойме тук, това е значи стана 0, нека да го поправим, за да може да следим индексите. И тук ще му кажа, че nextintent.putExtra от index да е index плюс 1, нали, кое да го пратя, за да може това нещо да се увеличава. И всъщност аз дори мога да направя това да е на 150 милисекунди, за да получаваме по-бързичък фидбек. Нали? Така. И ето го, смисъл, всъщност не мога да бъда дали го виждате, но нали, това там се сменя. Смисъл, се увеличава доста. Така. Та, ние някак да разберем в кой точно апликейшн се намира. Той знае в кой апликейшн се намираме, но не знаем в кое activity е избрано. В смисъл, нали, това е особеното на background service, ще те се изпълняват background. В смисъл, както виждаме, нали, тоста си работи, notification-ите също. В смисъл, т.е. нашия application не е забил. Работи абсолютно нормално, нали? Просто причина това изпълнява някъде background. Сега има малко промени. Проблеми обаче. Виждаме в момента стигнал някъде 250. Не знам дали може да го видите, но вярвайте ми. Като го затворя application-а, нашия notification продължава, нашия background сервис продължава да работи. В смисъл работи се, нали, увеличава се. Също това е един от плюсовете, които имаме при background сервисите, че реално application дори да е спрян, те могат да продължат, в смисъл те справят нов процес и могат да продължат да се изпълняват. Както ви казах обаче, това не е нещо, на което може да разчитаме, просто причина, че операционната система или потребителя може да килне application и в момента, в който го килне, нещо килне апликейшна, съответно сервисът ще спре. Какъв най-лесен начин да килне апликейшн? Ми идваме тук и е това го махам. И съответно махайки това, какво става с нашия сервис? Нали, той спира да се изпълнява. Така, затова това нещо, ако искаме да направим нещо да се изпълнява през известно време, нали, всички сме го виждали на телефоните си, най-малкото, особено игрите, те нали са най-популярни в това ужасно нещо, е, че постоянно ти пускат някакви реклами, нали, през някакъв период. Така, след това как може да го направим? Ами, казано грубо, доста е лесно. Аз съм ви качил едно линкче, където може да го видите, тъй като не може да го тестваме. В репото, в смисъл сега ще ви окача, де, имаме resources folder, където има едно единствено нещо, което е едно линкче. Вижте ли го? Който е един gist. В който GIST реално са описани как може тези неща да ги направим. И смисъл, буквално трябва да го копи-пейснете и вече може да направите recurring task. Как се случва това? Ми случва се не с background task-ове. Нали ние повече за background task-ове, също няма да говорим толкова. Случва се не с background task-ове, ми се случва използвайки Alarm Manager. И Alarm Manager може да звучи като за аларми, нали смисъл, за събуждане едва ли не.
и нещо подобно, но идеята е, че Alarm Manager е нещо, което можем да му кажем през какъв период искаме да изпълнява нещо. И съответно, това нещо, което прави, е, че ни казва след някакъв период, в смисъл през някакъв период, искам някакъв интент да бъде подаден. И съответно, ние можем в нашия application вече, смисъл, как го кажа, той е Alarm Manager, това е нещо, което операционната система постоянно е пуснала. И това, което ние правим, че регистрираме нашия application там, то всъщност не нашия application, ами един broadcaster на нашия application, т.е. един клас, който, когато мине някакво време, Alarm Manager-а отива, извиква този клас с нашия метод и съответно ние вече може да правим каквото си искаме. Или може да пускаме notification, може да стартираме application-а. Разбира, в смисъл просто ни дава да изпълним един код. Така, как става това? Ми трябва да направим нали Alarm Manager, който си го взимаме отново като сервис. Т.е. това е от built-in API-тата. След което трябва да му подадем един intent, който нали, е един pending intent. Вече ги видяхме за notification-ите. Като особеното на pending notification-ите, че особено когато използваме Alarm Manager-а, е, че всъщност трябва да си направим един broadcaster. So, broadcaster е един клас, който реално нали, малко работи на принципа PubSub, или може би е по-известен като Observer Pattern. Учили сме за PubSub. Какво е PubSub? Ами аз ако съм, аз казвам, аз съм публишър, вие сте субскрайбъри. Нали, говорим за класове, но да е така. Съответно, вие сте субскрайбъри, вие си вършите работата, нищо не ви интересува. В момента обаче, в който аз публишна, тъй като вие сте субскрайбъри, получавате съобщение, че, че аз съм направил нещо. Нали, реално broadcast работи на този принцип. Мисляме с един broadcast receiver, който ние трябва да го инстанцираме и съответно от време на време Alarm Manager вика един метод, който е onReceive с intent, който ние intent, ето тук го подаваме. Ето този intent с някаква информация и съответно вече в този метод ние може да си изпълним почти какъвто искаме код. Включително може да стартираме и activity. Нали, сега да стартирате activity не е добра идея, защото е тегаво как си правиш нещо и изведнъж да изкочиш на application, нали? В смисъл това е гадно, но примерно може да пуснете notification или също това е. Това е добрия вариант. Да пуснете notification или пък да пуснете някакъв HTTP request, да проверите за някакъв апдейт, нали, примерно на данните, и така нататък. Така, както казах, смисъл 4 файла са с по 20-30-50 реда. Може да го видите. Няма го покажем на живо, тъй като Alarm Manager има ограничение, че тайм-аута, на който се изпълнява, не може да е по-малко от 15 минути. Нали, смисъл, да, може да правиш recurring таскове, но са сложили такова security. Добре са го сложили между другото. Но нали, не може да е по-често от 15 минути. Добре са го сложили, защото на една конференция преди няколко години, не чак толкова, преди 2-3 години, на конференция, на която бях, там един от лекторите показа как си публиш на application на Android, който има безкрайен цикъл. В смисъл това е. Не прави нова activity, безкрайен цикъл. И съответно, от Android Store, не тогава се казваш Android Store, също там как се казваш. Google Play сега, му го приеха и му казаха, супер, ето. Може да остериш на телефона, нали, имаш безкрайен цикъл, който ти крашва телефона. И нали смисъл едва ли не, това е някакво допълнително security, което ни казва, не може постоянно да бъгваш потребителя, нали, на 15 минути да кажем, че е good enough. Всеки application може на 15 минути. Всъщност не всеки application, всеки broadcaster, но един application може да направи много broadcaster-и. Реално пак може да се заобиколи, нали? Пак може да се заобиколи, но не е чак толкова тривиално, колко да му кажеш, през 5 секунди искам да показваш нещо. Нали това, което ние правим примерно в момента. Нали това не е много окей. Така, и третия вариант е да използваме schedulers. В смисъл, не е това. Само за schedulerите, честно казвам, аз тях не съм ги използвал, така че мога да ви... Не съм ги използвал, защото те са същите като background сервисите, реално работят на същия принцип, само че се пише с малко по-малко код. Реално как може да го направим? Ами, имаме си един... Нали, всъщност това е така добър пост, може да го видите, излиза лесно, като напишеш Android Create Schedule Task. Нали, излиза, където са описани всичките варианти. И съответно
имаме Scheduled Thread Pool Executor. Идеята на това нещо е, че може да му подадем един асинхронен таск, който да му кажем през след какво време или през какво време искаме да се изпълнява. Нали, същото е, което аз направих преди малко с бекграунд сервиса, само че по доста по-лесен начин. Да не се налага да наследявам някакви неща и така нататък. Така, как работи? Ами трябва да се създадем ето това нещо. И аз ще дойда тук, ще направя в активитито. Така. Нали, това го изтривам. В смисъл, няма стартирам нищо. Му казвам просто, абе, искам да направя един Scheduled Executor Service, който, нали, имаме такива предефинирани. Може да изберем различни. Това едва не ми казва, в един тред искам да ми го направиш, но в отделен тред. И съответно, този Scheduler мога да му скеджула на някакъв таск. Като мога да го скеджула след някакво време, мога да го скеджула веднага, може да е през някакъв период. Или, нали едва не, мога да му кажа at fixed rate, му кажа, бе, тук искам да изпълниш ай този Runnable. Runnable е един интерфейс, който реално ни дефинира асинхронен таск. Нали, принципно Runnable е такъв интерфейс, че когато Java, не говорим само в контекст на Android, когато Java вини Runnable, го изпълнява асинхронно. В смисъл, малко е Black Magic. В смисъл, сам създава, нали, съответния тред. Така, ние му подаваме един такъв Runnable, като специално за Fixed Rate му казваме колко delay искаме да имаме, примерно една секунда, 0 секунди, и през колко време искаме да се изпълнява. Нали, примерно искаме да се изпълнява през 2 секунди. Така. Като накрая, нали, му казваме, бе, искам да имаш time unit, примерно milliseconds. И съответно, ето това нещо, нали, се изпълнява през 2 секунди. Сега, за да го направим обаче да е малко по-бързичко, чисто за демо цели, ще направим през 150 и тук ще му кажем, че искаме да ни notify-ва нещо. Тъй като аз съм директно в activity-то, мога да го направя по лесен за виждане начин. И мога му кажа тук, искам ето това text view, чето ID е TV. Така, искаме тук да го селектирам и да имаме text view от TV равно на text view от this точка find view by ID, ID TV. Така, искам да го вземеш това нещо и да дойдеш тук и да му кажеш, че искам на някакъв период да направиш tv.setText да е, примерно, от newDate точка как беше сега методчето? Time ли беше? Get. Мисля, където мога да изкарам всичките милисекунди. Това искам да е ту. Ай, сега шофи. В смисъл. Before, after. Get time. Добре, що ми излезе преди малко. Така, get time ми каза само милисекунди, което е всъщност е приятно, тъй като ми дава просто един long. В смисъл, който, нали, понеже са милисекунди, по всеки път, като го изпълня, е различен. Нали, един от вариантите е да се вземем произволен стринг. Нали, не произволен, ами ако ни трябват различни стрингове, примерно за ID-та. Нали, сеща? В смисъл, това число, колкото преди да го извикаш, едно е различно. Така, сега обаче там дава грешка, защото това не е final. Така има, то ще ми изгърми по още една причина. Аз това не го изпълнявам в main thread-а. След трябва да му кажа run on UI thread. И тук трябва да подам нов runnable. Нали, смисъл, получава се доста яко. Така, чакайте, че не слоя скобите на правилното място. Така. Явно пак не ги нацелих. Тази скоба не трябва да има. И тук трябва да има още една. Аха. Ето. Нацелих. Така. Или пък не. Run. Тук трябва да има скоба. Ете. Да, смисъл, нали, като виждаме такива неща, малко ли много оценяваме повече Rx, нали, смисъл. Изглежда по-добре. Така ми прекалено голям нестинг. Но така, да, стартирайки го това нещо, нали, реално ще получим същия резултат, какъвто имахме преди малко. Само че преди да го покажем, нека сложим един текст сайз, който да е 28 dp, за да може да го виждаме по-лесно. И, нали, това отново продължава да се сменя. По същия начин, отново е бекграунда, като работи по абсолютно същия начин, както бекграунд сервисите. Т.е. аз сменям един текстбокс, но ако му кажа, че тук искам
Notification Factory да notify-не, че имаме update, който да е същото нещо, newDate.getTime. Само, че нямаме точка, защото интеджера няма то стринг. Така. И трябва да сложа иконка. Бля, аз не го ли направих без иконка? Явно да е. Мислих, че съм го сложил и overload да няма, нали? Но това, но явно съм се объркал. Така, да статирайки го това, нарочно направих notification, защото искам да видим, че като затворя application, нали, това нещо продължи да се да работи. Или ще умре. Може би, защото самото notification factory не го инициализирам. Никъде, нали, закоментирал съм го. Така че, горко откоментираме вече, трябва да работи. Така. Ето го notification-а, бачка си. В смисъл, виждате ли как се апдейтва? Апдейтва се по абсолютно същия начин работи като сервиса, защото аз това като го затворя, той продължава да си работи. Нали, смисъл, абсолютно същото е. Обаче, ако дойде и килна апликейшна. Така. И го вида вече. Нали, спрял. Така. И реално, ако искате да правите нещо, което се изпълнява в бекграунд, какви са ни вариантите? Вариантите са да ги направим или с бекграунд сервиси, с Scheduler, зависи от таск. В смисъл, моят съвет е, тъй като двете правите едно и също нещо. Моят съвет е, когато искате да правите нещо по-голямо, да се го отделите в сервис, тъй като този Scheduler да го екстрактнете, нали, ще е малко тегъл. В смисъл, да го отделите в отделен клас. Нали, сервиса by design си в отделен клас. Нали така? Така пък, ако е нещо мъничко, просто го правете по този начин. В смисъл, много зависи какво точно искате да се случи. Да? Ако искаме да преживее рестарт на телефона, използваме Alarm Manager. И това е линкче, което съм ви качил. Alarm Manager се регистрира и всъщност той се регистрира и гледа времето на процесора. Не всеки процесор си пази времето. Става предно, ако компът не е пуснат. Аре години, нали, надали, ама предно, ако не е пуснат няколко дена, въпреки това времето му веднага е правилно. Нали така? Тъй като процесора се отчита време, но това, което прави Alarm Manager, е, че се закача за това време, проверява го, прави си ни регистри и съответно, когато дойде време, ти изпълнява твоето нещо. Независимо дали е рестартиран телефон или не. Не го лейква, т.е. ако телефон ти е спрян, тогава не го пуска. Нали, това го спрях по едно време и така беше. Нали, алармата с на спрян телефон, изведнъж просто се пускаше. Това беше супер странно. И работеше, но вече няма поддръжка за това. Моля? Има ли? Аз опитвам да го направя между другото. Така ли, какъв ти Android-а? OnePlus, ето, значи с 6. 7. Може да го върна ли? Тогава, смисъл, на 6 го нямам сигурност. Да, добре, може и от телефона да е.